За първи път тази година в празничната програма, посветена на 105 годишнината от освобождението на град Неврокоп, днешен Гоце Делчев участва националната гвардейска част. Специален гост беше и президентът на Република България Румен Радев. Официалната програма, посветена на 105 годишнината от освобождението на Неврокоп от турско робство, премина с полагане на венци и цветя на паметниците на генерал Стилян Ковачев, Гоце Делчев, Васил Левски, Пейо Яворов, който е бил първия кмет на града, а по-късно неврокопският митрополит Серафим отслужи молитва и благодарствен молебен в катедралния храм Свети Свети Кирил и Методий в града. Празничното шествие от площад Гоце Делчев до площад Македония премина под съпровода на гвардейски духов оркестър, а жителите на града имаха възможността да наблюдават уникалния спектакъл на националната гвардейска част, наречен Искри. В официалното си слово президентът Румен Радев, който участва в тържествената заря проверка, каза, че благодарение на доблестта на храбрите войни на Неврокоп, Пирин и Родопите, изгрява дълго чаканата зора на свободата и се сбъдва сънят на стотици хиляди измъчени българи да живеят в пределите на своята майка България. 105 години по-късно камбаните тук отново звънят, носейки славата на тези събития. Припомнят ни вълнението, с което са посрещнати първите български чети и частите на нашата армия, водени от незабравимия генерал Ковачев. Благодарение на доблестта на тези храбреци, над Неврокоп, над Пирина и Родопите, изгрява дългоочакваната зора на свободата.